живота си, Робе? Естествено, за забавление на публиката, играта на котка и мишка могла да продължи доста по-дълго. Аз залагам на моя гладиатор. Да, Рома, няма много да се горкия. Убий го, естествено! Убий Маноня! Убий го! Нека тази смърт служи за назидание за всички, които нарушават закона. Естествено, когато Алпака била наситена наред се дали професионалистите, именно гладиаторите, обучили да се бият на живот и смърт в специални школи. Това бил голям бизнес, сравним с сегашния шоу-бизнес тип скетч или разни други такива популярни спортове. Често гладиаторът не умирал на арената, защото в него били инвестирани много пари. Фактически на арената винаги имало съдия, който съдял отборите да са правилни. Когато един гладиатор чувства, че няма сили да се бие, той може да дигне ръка нагоре да поиска милост от публиката. Разбира се, ако той се е бил добре, публиката често била склонна да го пощади. Ако ли не, то бил побил. Това са два гладиатори. Един от тях е тракиец, който се познава по изритата кама, която стиска в ръцете. Другия е купомак. А това е един провокатор, който често се появява на арената да направи играта по-весела. Той има функции само да провокира, т.е. да дразни един от участниците, да го разконцентрира. Разбира се, битките често били доста добре режисирани, гладиаторите били в най-разнообразни форми, сценариите били най-различни. Може да бъде по-интересно за публиката. На центъра в монтажа, виж как ще бъдеш това. Значи, Жорко, няма трябва телефон, че да се видите сега. Може това. На центъра. Първата схватка е без победител. Нека гладиаторите се починат. Искаме втората бойка. Давай, Спартак! Давай, Васи! Какво да оправяме? Да го убиеме или да живее още малко на арената? Кажете! Чакай малко на публиката! Добре! Чакай да чуем други мнения! Какво да оправяме? Да живее! Спорт! Да живее! Какво да бъде? Морте! Морте!
Последно? Живее! Днешната половинка е по-благосклонна, нека живее! Аз съм сам вече. Няма гледане да подпомогна, може да ме гледа. Интересна стори. Законите му гладиатор си свичи. Ми колко почва да гледа, това трябва да свърши. Шалата малко. А сега на арената се появява речиари. Всъщност това е вид гладиатор, който е бил с тризъбец. Това е бил така наречения рибар, който съответно намушкал жертвата си подобно на скоки. Сещаш се по средата на центъра? Да. Точно хотела. Хотела се вижда ти разпълни. Да, тръгваш по номера и се ясно. Веднага след те хотела. След ли само? Няма какво. Да, трябва да намерим. Но знаеш къде има да? Там отсреща също съм два пъти по радио. Там има едно такова. Не ми някаква стъпка. Аз съм сърца на тези. Не ми някаква стъпка. Убийка! Ето, гладиатора почти обречен. Му помага да пълниката. Няма оръжията. Убий го! Така ли си вика, убий го? Ударете кръв! Кръв, кръв! Да живее или да умре? Да живее! Да умре! Гладиаторските боеве възникнали като вид отдаване на дълг към мъртвите предци. Всъщност, фактически проливането на кръв се разглеждало именно като вид дар към мъртвите, за да бъдат успокоени техните души. Така че често гладиаторът на арената умирал именно за това, въпреки че се е бил добре. Нека умре! Колко пари спечели вече? Да виждам! Ай, благодаря! Честно разбира се, гладиаторите шпекирували, като се споразумявали помежду си да се несат някаква рана, която уж да изглежда дълбоко и смъртоносна, но всъщност не била такава. Това един род облечен като Харон, т.е. Охтаря, който съпровождал душите на починалите в пътното, проверява с чук дали гладиатора е убит, като сложил това. За да няма, разбира се, измава, не лъжа. Това да влезем.
Победителя в игрите, често гладиатора, който спечелил най-много боеве, получавал римско гражданство и своята свобода. Тъй като гладиатори най-често ставали роби, по една или друга причина пълнопленници или просто граждани, които били дискриминирани. И с това бил начинът те да бъдат отново признати и въведени в обществото и именно чрез освобождаването си. Това гладиаторът бил връчен дървен меч. Като знак, че се е пенсионирал, най-накрая от този опасен живот. Страни, вече си граждани.